Ще пусна всичките ти хора да се оттеглят към християнските земи. Всички до един. Жените, децата, възрастните, всичките ти рицари и войници и кралицата. Никой няма да пострада. Кълна се в Бог. Християните са избили всички мюсюлмани, когато са превзели града. Аз не съм като тях. Аз съм Саладин. Саладин. При тези условия предавам Йерусалим. Салам алейкум. Мир и на теб. Какво струва Йерусалим? Нищо. Всичко.